Конференция на тема домашно насилие. Какви са фактите? Говори МВР и районен съд Стара Загора. Над 5000 седмокласници и зрелостници на изпити следващата седмица в областта. Голямата Камелия Тодорова открива седмото издание на Джаз Феста в началото на юни. Добър вечер, уважаеми дами и господа! Вие гледате новините днес на телевизия Загора, с мен Екатерина Михайлова. 2814 са седмокласниците в област Стара Загора, които ще се явяват на изпит в понеделник, 21 май. Националното външно оценяване започва точно в 10 часа. Местата, за които ще се състезават, са с 30 повече – 2844. Абитуриентите, които в същия ден ще се явяват на първата си матура, са 2684. Вижте още за предстоящите изпити. На 21 май изпита по български език и литература, националното външно оценяване по-точно, което и тази година се състои, както и през миналата, от два модула, като първия модул е тест с 25 задачи, съответно с структуриран или свободен отговор. Продължителността на този модул е 60 минути и при справяне максималния брой точки е 65. Втория модул вече е съответно преразказ с дидактическа задача, а там времето е 90 минути и 35 са точките. Така че максималния брой точки, които могат да получат учениците от първи и втори модул, е 100 точки. Втория модул задължителен ли? Втория модул не е задължителен. Да, задължителен е първия модул и тази година не е задължителен, но ние апелираме всички ученици да положат усилия да останат и да се явят на втория модул, защото по този начин те могат да получат повече точки и съответно по-добро класиране в последствие. На 18 май ще стане ясна окончателната бройка на допуснатите до държавен зрелостен изпит след 12 клас. Тази година най-голям брой зрелостници са подали заявление за изпита по биология и здравно образование. Нещо различно. Да, 807, следвани от английски език около 500 и на трето място тази година е география и економика с 370 ученици. Да. Като географията... Обикновено този беше предпочитана географията. Да, е изместена вече. Да. Най-малко зрелостници са заявили... Да се явят на държавен зрелостен изпит по химия, опазване на околната среда, 6 и физика и астрономия, 7. Но това... Очевидно има директна връзка между втория изпит и висшите училища и тяхната политика по приема. И съответно желанието, способностите на самите деца и ученици, които са го заявили, но биологията е най-предпочитана тази година при нас, в нашата област, мога да кажа сега за другите области. Иначе формата на държавния зрелостен изпит отново не се променя, отново е както през миналата година, съответно на модули. Различен е броя. Повечето от държавните зрелостни изпити са на три модула, някои само от тях са на два, като математика, химия, биология, здравно образование, физика. А задължителният този по български език и литература? На три модула. На три модула е, съответно, с продължителности 60, един астрономически час първи, един астрономически час втори и два трети модул. Кръгла маса на тема «Трудности в прилагането на закона за защита от домашното насилие» се проведе днес в комплекса за социални услуги за деца и семейства в Стара Загора. Вижте подробности от форума. Кръгла маса на тема «Трудности в прилагането на закона за защита от домашно насилие» се проведе днес в комплекса за социални услуги за деца и семейства в Стара Загора. Пред медии бяха изнесени данни от ръководството на ОД на МВР и магистрати от районен съд Стара Загора. Това е поредица от срещи с общността и институциите, които правим последните години, вие знаете много добре,
по темата домашно насилие, тъй като в практиката тук в комплекса на специалистите над 90% от случаите са свързани по някакъв начин, пряко или косвено, с претърпяно насилие в рамките на семейния кръг. Имаме няколко случая, при които се стигна до фатални последици за жени и деца, които дълго време живеят в такава среда и загубихме някой от тях. Тези случаи ни провокираха да започнем да търсим по-интензивно партньорство в лицето на местни институции за това как да подобрим нашата работа по такъв начин, че да бъдем първо по-адекватни към пострадалите, които търсят помощ при нас, на второ място да бъдем компетентни и по един много щадящ начин да оказваме навреме закрила и подкрепа на тези хора, като им вдъхваме увереност, че те могат да се справят. Колкото и трудна да изглежда една ситуация, те винаги имат избор. Има хора, които са около тях, които могат да им протегнат ръка и да се справят с трудната ситуация. И не на последно място, че по никакъв начин те не носят вина за причиненото им страдание. Ръководителят на Центъра за обществена подкрепа Мария Гинева допълни, че от миналата година е стартирал проект съвместно с комплекса за социални услуги за подкрепа на жени и жертви на насилие чрез социално-психологически консултации. Впоследствие проектът вече, доколкото следя развитието му, тъй като той премина към друго финансиране, продължава. Проектът разшири своята дейност, има терапевтична група, която работят колегите и има вече доста голям кръг от участници и жени, които се престрашават и които заявяват проблема си и търсят подкрепа за решаването му. И това, което съм удовлетворена от това, че жените намират освен подкрепата тук в комплекса на специалистите, но те имат и някакви перспективи за своето бъдеще. Данните сочат, че се увеличава броят на жените, търсещи помощ. През 2017 година са получени 9 заявки за изслушване на 12 деца, жертви на насилие в така наречената синя стая. Комплексът е работил с 16 деца, жертви на домашно насилие и 30 деца от семейства с тежки семейни конфликти. 6 родители извършили насилие над деца и 21 родители, част от семейства с тежки конфликти, включващи насилие. За миналата година 40 жени са потърсили подкрепа в комплекса за социални услуги. Данни относно постъпилите дела по закона за домашно насилие изнесе съдия Женя Иванова от районен съд Стара Загора. В сравнение с 2017 година образуваните дела по закона за защита от домашното насилие са били 50. До този момент, 2018 година, те са 18 дела. През 2016 година са издадени 17 заповеди за защита. 2017 година броя на тези заповеди са били 25. През 2016 година 19 дела са прекратени поради оттегляне на молбата от защита. Това е притеснителното, като тук отварям скобата да подчертая, че съдът няма правомощие да изследва защо тези лица, които са се обърнали за защита, изведнъж се отказват от нея. Т.е. оттеглят искането си. Съдът просто е длъжен да прекрати делото в тези случаи. Тези случаи, при които съдът е прекратил делото точно по тези причини, оттегляне на молбата, 2017 година са 21 броя. На територията на община Стара Загора в момента работят 4 центъра за обществена подкрепа и един кризисен център. Услугите обаче са недостатъчни, стана ясно на форума. Липсва системна работа на ниво превенция, както и коалиционни програми за извършители. Водещ специалист ще развива урологията в Стара Загора. Привлечен е професор доктор Димитър Шишков, завеждащ клиниката по урология в Университетска болница Пловдив.
Завеждащият клиника по урология в университетска болница Пловдив, професор доктор Димитър Шишков, ще приема пациенти в УМБАЛ, професор доктор Стоян Киркович, Стара Загора. Кабинетът му ще работи всяка сряда от 10 до 13.30 часа. Часовете за прегледи трябва предварително да бъдат запазени. С него ще работи доктор Васил Павлов. На практика в област Стара Загора урология няма. Целта ми е да развия тази специалност и да подготвя млади лекари, които да останат и да работят в Стара Загора, коментира професор Шишков. Това го правиме във връзка с факта, че както всеки един лекар си познава колегите в специалността, мога отговорно да кажа, че в Стара Загора урология няма. Както и в областта на Стара Загора. За съжаление, лекарите се подмамиха и тръгнаха по-скоро към печалбарство, като забравиха, че медицината все пак е насочена към хората първо и след това към печалбата на пари. Или пък върви успоредно едното с другото. Много от младите лекари вече не желаят да минат този труден период от десетина години, когато трябва да натрупат опит и знания, за да могат да бъдат адекватни лекари и да бъдат добри специалисти. Именно по тази причина, и тъй като аз съм преподавател тук в университета Тракийския, решихме с професор Йовчев, че трябва да развиеме отново урологията, тъй като Стара Загора и областта заслужават много повече, отколкото имат в момента. Най-съвременните методи, които са в диагностично и лечебно направление в урологията, ще бъдат осигурени тук. А само за миналия месец при мен в клиниката са постъпили над 40 човека, които са от Стара Загора. Защо трябва да се разкарват до Пловдив? Като в същия момент аз ги записвам пациентите за 2 месеца, 3 напред. Значи аз имам пациенти, не се боря за пациентите, както правят много от частните болници. Те какво правят? Дойдат примерно, дадат по 20 лева на пациент, да кажем. И в същият момент, като дадат тия 20 лева, те очакват, че си биват, как да кажа, снабдяване с пациенти, за да може да влезат в болниците. В крайна краища в Пловдив имат 36 или 38 болници. Такова нещо няма в света. В Мюнхен са две. А ние няма сравняваме с Мюнхен, разбира се. Община Раднево подписа два договора за изпълнение на проекти по програмата за развитие на селските райони. С тях се привличат над 7 милиона лева за благоустройството на общината, като финансирането е на 100%. На 14 май кметът на община Раднево, доктор Тено Тенев, подписа два договора с Държавен фонд Земеделие за отпускане на безвъзмездна финансова помощ по подмярка 7.2 инвестиции в създаването, подобряването или разширяването на всички видове малка по мащаби инфраструктура. Мярка 7 – основни услуги и обновление на селата в селските райони от Програмата за развитие на селските райони се финансирана от Европейския земеделски фонд за развитие. С тях се привличат над 7 милиона лева за благоустройството на общината, като финансирането е 100%. Проектите, за които са подписани договори, бяха подготвени и подадени още през септември 2016 година. Първият договор е за реконструкция на 13 улици и тротуари в града. Неговата стойност е 1 765 000 лева без ДДС. В проекта са включени над 10 улици. Вторият одобрен проект е за реконструкция и рехабилитация на общински пътища и тротуари, като тук привлечените финанси са близо 6 милиона лева. В рамките на проекта ще се ремонтират общински път от началото на село Знаменосец до началото на село Тихомирово, от кръстовището с пътя Сърнево-Раднево до началото на село Тополяне, от кръстовището на Сърнево-Раднево до началото на село Диня. Срокът за изпълнение на проектите е до 36 месеца от датата на подписване на договорите за отпускане на безвъзмездна финансова помощ. Нормално кръвно налягане, нормален сърдечен ритъм, превенция от инсулт бе мотото, под което се проведе националната здравна кампания по повод днешния 17 май, Световен ден на хипертонията. На разположения в парк 5 октомври пункт старозагорци се информираха за заболяването.
По повод днешния 17 май, Световен ден на хипертонията, в Стара Загора се проведе национална здравна кампания под наслов «Нормално кръвно налягане, нормален сърдечен ритъм, превенция от инсулт». Пунктът бе разположен в парк 5 октомври. Кампанията се организира за 12 път в 11 български града, в които се правят такива пунктове за безплатно измерване на кръвно налягане, в които ние правим мониторинг на конкретна форма на аритмия, именно предсърдечно мъждене с технология FIP. А именно това е аритмия, която се нарича предсърдечно мъждене, която всъщност е с много висок рисков фактор за получаване на исхимичен мозъчен инсулт. Това се прави вече за 12-ти пореден път. Организира се от Българска лига по хипертония в партньорството на БЧК, Национална фундация Сърце за сърце, също така и други организации, които участват в мероприятието. Какво трябва да знаят хората най-общо за хипертонията? Кои възрастови групи са с най-голям риск? Възрастовите групи, които са с най-висок риск, обикновено са възрастните хора над 50 годишна възраст. Но въпреки всичко, тенденцията е, че 18% от хората с високо кръвно налягане са между 30 и 54 години. Така че и в тази възрастова група определено се забелязва повишаване на тенденцията и на процента във връзка с получаване на хипертония. Предсърдното мъждене е най-честата аритмия вследствие на хипертонията, която влошава качеството на живот и повишава риска от мозъчен инсулт от 3 до 5 пъти. България не разполага с точна статистика, но се счита, че от сърдечна недостатъчност у нас страдат над 140 000 души. Смъртните случаи превишават 20 000 годишно, което е 18% от всички починали. Каква е превенцията? Методите на превенция са именно редовното ходене на лекар, следенето на кръвното налягане и най-важното е именно домашния мониторинг. Защото много често те протичат безсимптомно. Ако високото кръвно налягане ние можем да го усетим, то една такава аритмия като предсърдечно мъждене в голяма част от случаите протича безсимптомно. Тоест ние може да имаме нормално кръвно налягане, но в същото време да имаме епизоди на такъв вид аритмия, която е доста опасна. Кампанията се организира от Българската лига по хипертония, Българското кардиологично дружество с подкрепата на БЧК и Община Стара Загора. Достъпност на хората с зрителни увреждания до културното наследство на Стара Загора осигуриха от Регионалния исторически музей. Там бе открит център с брайлови модули, който осигурява възможност на незрящи да се докоснат до артефакти и достижения на българската живопис. За нас културното наследство трябва да е достъпно за всички, както изисква и закона за културното наследство за гарантиране на равен достъп на посетители с специфични потребности, обясни директорът на музея Петър Калчев. Той благодари на Дина Желева, председател на регионалната организация на Съюза на слепите Стара Загора за оказаната помощ при адаптирането на модулите в музея. Специални благодарности за предоставената възможност. Наистина е много важно ние да имаме достъп до всички тези изработени неща, защото знаем колко е трудно, когато отидете в един музей и трябва само да питате какво има за витрините, какво има. А сега ще бъде съвсем различно. Наистина благодарим ви за това, което сте направили за нас. Важно е наистина. Благодарен съм на Община Стара Загора за дарената възможност. Ние създаваме 3D модели на исторически обекти и 3D печат на тактилни, чрез докосване плочки за хора с увредено зрение, придружени с брайлови анотации. Картините, които са тук, са 3D релефни модели с изпъкнали контури и прибавени брайлови символи вътре в фигурите, както и брайлова анотация за съдържанието, обясни професор Димитър Карастоянов от Българската академия на науките, който е старозагорец. Той съобщи още, че се разработва и брайлов екран за компютър, за да могат хората с увредено зрение да работят с него. Написано е изключително разбираемо и всеки може да се ориентира. Няма никакъв проблем. Надписите са четливи, защото това е много важно. С пръсти да можем да разчетем. Написани са прекрасно. И може да ви пише фигурката, там абсолютно. Е... И точно под фигурата е надписа, което е прекрасен ориентир на истина. И се представяте и фигурата. Как? Разбира се. Това е с по-различна... Малко е брудичко, да. Повече време изисква.
Това е спасяването на самарското знаме. Да, ето, да. Четливо е, просто различна текстурата и изисква повече, повече време. Да. Значи е страхотно. Да, ето, спасяване на самарското знаме, чете се перфектно. А тук, дай се ръчичката. И това е коня, на който язди. Контурите му хващаш ли ги? Да. Ето, ето. Тук. Това е самия подполковник Калитин и държи знамето, да. Страхотно е и релефа, и контурите и са... И във всяка фигурка в контура има по една буквичка, К е закон. Да. Нали разбираш? Да. Програмата предстои да се разширява. Това ще ни направи първи в България, водещи в Европа в 3D форматите за незрящи, коментира Иванка Сотирова, заместник кмет на община Стара Загора. Хората с увредено зрение в Стара Загора ще могат да се насладят на картините «Спасяването на самарското знаме», «Защитата на Орлово гнездо», «Залавянето на Левски» и «Ръченица на Иван Мърквичка». Освен това, на 4 специални маси на 3 нива в музея са разположени артефакти от историята на Стара Загора, придружени с тактилни плочки с обяснение за всеки обект. Харизматичният Васил Банов ще бъде специалният гост на Златната липа 2018. Васил Банов ще получи наградата Златна липа за цялостен принос киното на 2 юни вечерта, по време на официалната церемония по откриване на 6-то издание на кинофестивала за ново европейско кино. На следващия ден, 3 юни от 12 часа, Васил Банов официално ще открие своя звезда с името си и ще посади млада фиданка в алеята на липите, западно от операта, съобщават организаторите. Първата дама на джаза у нас, Камелия Тодорова, ще открие 7-то издание на международния фестивал Джаз Форум Стара Загора. На 7 юни от 19 часа и 15 минути на античния комплекс Августа Траяна ще зазвучи тематичния химн Зара Джаз Фанфари, който бележи началото на емблематичното за Балканите събитие. Любителите на музиката ще имат възможност да се насладят още на авторската програма на младата и талантлива контрабасистка Виктория Кирилова, етноджаз вдъхновителката на Алтетин Квинтет, със специалното участие на гадуларката Даринка Цекова. За 7-ма поредна година община Стара Загора е домакин на международния фестивал, който предлага програма още от 4 юни, която ще продължи до 9 юни, а входът за нея е свободен. Освен основните концерти, фестивалната седмица в Стара Загора ще продължат детски джазови матинета, кинолектории, майсторски класове на гостуващи артисти, фотографски изложби и други фестивални прояви. За първи път България ще свири фурията на цук тромбона Карл Джарвис от Великобритания. Една изключително стилна, талантлива и упорита дама, покорила световните музикални подиуми. От Париж пристига френската сензация Ками Берто, която взриви световната джазова общност през лятото на 2015 година с вокален талант и дързост. Ками постигна изключителна популярност, използвайки социалните мрежи, където публикува свои изпълнения, уточняват организаторите. Джаз Форум 2018 от Румъния се включва утвърдената джазова певица Мария Радукано, а полякинята Агнешка Хекиарт се представя в колаборация с изключително успешния в Германия пианист Константин Костов. Не по-малко любопитно участието на една българка, завладяла европейските сцени като водещ саксофонист, аранжор и композитор Боряна Димитрова, която ще чуем съвместно с военния биг бенд на Стара Загора. Красивото лице на джаза ще покаже и Нора Аракелян от Армения. Джаз Форум Стара Загора се утвърди през годините като водещо музикално събитие. През годините на сцената му се качиха световни величия като Кърт Розенвинкел, Джери Бергонци, Джордж Гарзон, Жерия Презенцер, Алекс Сибикян, Ерик Луиманас, Хуан Гарсия Херерос и много други. Благодарим ви, че бяхте с нас. Повече новини четете на сайта ни загоранews.bg. От мен е Катерина Михайлова. Прекрасна вечер!